Около 35% от хората, които са станали нетрудоспособни поради работата си, са получили заболявания на ставите, мускулите или костите в резултат на неправилно вдигане. Колкото по-често вдигаш, толкова по-голям е шансът за оплаквания. Гърбът, шията, бедрата, коленете или глезените могат да се претоварят. Това се случва, когато правиш едно и също движение или когато вдигаш от неправилна поза. Затова СББ иска да сподели с теб как можеш да вдигаш безопасно. Това ще ти бъде полезно както на работа, така и у дома. Как да вдигаш оптимално? Гърбът ти трябва да остане прав и тежестта трябва да виси над гърба ти. Затова вдигай с горната част на краката и дръж тежестта право пред тялото си. Според Закона за безопасност и здраве при работа, мъжете могат да вдигат максимум 25 кг. Жените могат да вдигат 16 кг. Ако сте на стълба или стълбище, никога не вдигайте повече от 5 кг. Законът за безопасност и здраве препоръчва използването на помощни средства за вдигане. Помислете за палетна количка, ръчна количка, кран, вакуумна чаша или мотокар. Също така, колега понякога може да бъде отлична помощ. Вижте какво работи най-добре във вашата ситуация. Какво трябва винаги да правите при вдигане? Помислете преди да започнете как ще вдигнете обекта. Поискайте помощ при тежки предмети, особено над 25 кг. И използвайте помощни средства, ако е възможно. Ако все пак трябва да вдигате физически, спазвайте следното. Вдигайте спокойно. Използвайте 2 ръце. Дръжте тежестта пред тялото си. Уверете се, че стоите на равна, здрава повърхност. Не забравяйте да си почивате достатъчно и да редувате движенията, които правите. Не продължавай при болка. Райни стаис, нингбар ястес.